Здравейте, потребители с YouTube, аз съм Бобазелио и вие сте с епизод 8 на Майнкрафт. Опа. На Майнкрафт Бобазелио Ванила. И да, може, ако не сте гледали закупвате, може да харесате предишните клипове и дъп. И не знам защо в последно време да, и събрах малко дърво. Ето. И един път умрях. И тук се пекат пържоли и пържоли. И не знам защо. Вижте как ми изглежда графиката и понякога създава се един свят за тестови и може би сте го видели и не знам защо те просто не съждаха никакви купчета от време на време. И надявам се да пишете в коментарите как може да се оправи такива. И върнах се. Не знам защо почти не чувам музика. Такова да, аз музика звук. И ще спра на пауза, докато всичко се изпече и се съвръща. И тъй върнах се. Нека си взема леговото. Да, и побих доста крави тук. И сметна надолу горе, че ми трябва още малко кожа, за да се направя всички букшелфове за enchantment table. И се намеря той. Ох, боже. Същата работа. О, боже. Това е било. 100%. Не. Аз чуя защо те им е такова. Да. Не. Добре, сега ще оправям стройките и върнах се. И мисля, че това беше проблема. Да. И ще добия всички крави. Може би тогава това ще правя епизода. И все още търся начини да качвам по-дълги клипчета. И може да ми пускате линкове. Ако гледате този епизод за пръв път или сте забрали там, не сте гледали първите. Аз такова снял се към тази и сега идвам. Такова се свърши. И се върнах пак. Такова върнах се. И да, пак и не знам защо. Охо. Добре. И не знам защо. Трябва всички неща да разстават. Точно когато снимам. Добре, сигурно ще го пусна сега на по-бързо да избия всички крави. Това е видеото. И да. Може би живея в някои от планините. Или... не, чакайте. Давна не съм снимал от някъде от седмица. Значи... тук ли си бях спрял? Да, тук живея. Или там, или тук. Може да се събера.
Добре. Добре. Юху, 40 кожи. И ви 70-то ниво, самото бях накрая. И сигурно очаквайте очаквайте от кой... от може би от утре, т.е. 26 февруари да такова да снимам епизод на Hexit, да снимам епизод на Hexit и да мазбих всички крави, дано. Ето има още. Тайкундо. Какво с бам, бе? Също глупост. Чакай. Баня. Кеф. Селската баня. Голям. Само искам за нещо. Добре. Както знаете, вече много кратки са епизодите, които също не ми хареса. Не че не могат, не че бам се качват, а тако... не мога да ги правя по... такива по-дълги. Но скоро време може би ще успея. Защото снимам с Camtasia Studio 8, която тази програма мисля, че не е за геймплей, което го разбрах преди една седмица. Обаче всичко е възможно при мен. И вика не спра да такова да убивам крави. Да, и си смених скина на Creeper Boss. Ей. I'm a boss. Чуйте. Айде. Супер място. Може би в този епизод ще ви покажа. Бях намерил едно такова място закътано между скалите, където направих нещо като тераса. И беше просто много яко, много ми хареса. И не може да заснема, защото това си яко. Защото бях на лаптоп, сега не съм. Тоест на друг компютър. И не може да заснема. Защото той е хиперслаб. И играх Майнкрафт на него, на всичкото отгоре се забравих мишката. И просто стана хубава. Вижте как изглежда по-тъмно. Ей. Фолк. Става. Може би сега много да ми става, да му почвам и свършам. И това ще бъде за първи, за 8 епизод от мен. Чувам нещо. Това и добре. Това, аз бях го взело с новия ми скин на Creeper Boss.
вие бяхте моите абонати или тези, които вече цъкат да харесат клипа. И да, може да харесате клипа, да се абонирате за мен. И ай викам да чао!